Здравейте, приятели! Днес е 4 декември. Аз по принцип си украсявам апартамента на 1, но бях много заета последните дни. Време да си украсим апартамента. Всичките ми коледни неща седят под дивана. Това, което трябва да направим първо е да ги изровим. О, ес! Това е коледен кашон. Това е и това е елхата. Мисля първо да построя елхата, след това да оправя другите неща и накрая да украся елхата, така че да се захващаме. Добре, ето това е най-празното ъгълче в моят апартамент, така че мисля, че елхата ми ще дойде тук. Да спробваме да я построим. Нека сега видим какво имаме в коледния кашон. Това са всичките коледни декорации, които имам. Започваме с ето това. Това ми го подари един приятел много отдавна и си го пази още от тогава. Имаме това готино дръвче, мартеница по някаква причина, това сладко венче, лампички, имаме ето такива чудеса. О, имаме снежинки. Това са всичките орнаменти за елхата, ще я украсим нея накрая. Още такива. И имаме ето такива за прозорец. Добре, сега нека видим къде ще сложим всичко. Сложа тези снежинки ето така. Добре, по-скоро ще ги залепя. Това принадлежи на моето кактусче. За малко щях да го пробия, но it's okay, сложих го отзад. Аз ще го сложим тук, вместо това. Тези ги слагаме по саксиите. Айде за умряло цвете номер 1. Така. Хайде за умряло цвете номер 2 и за умряло цвете номер 3. Ето това ще го сложа ето тук на вратата на спалнята. Упс! Имах предвид ето така. Слагаме това дръвче тук до коледната къщичка, която си седи тук цяла година, заедно с това фенерче. И това фенерче и тези лампички изглежда много кют. Ей, тук ще си сложа пингвина. Let me just... Whoop. Ето така. Добре, останаха ми само ето тези лампички. Сега ще отида до магазина да им взема батерии, понеже нямам. Взехме ги! Взехме батериите, сега ще ги сложим в лампичките. Лампички номер 1. И господа, лампички номер 2. Идеята ми тук е да ги сложа тези ето така над вратата. Поне... Колкото стане... Ами не стана на вратата и ги сложих там. И сега тези ще се опитам да ги сложа ето тук. Понеже лампичките, които използвам за елхата по принцип са на огледалото в спалнята в момента, тотално забравих. Ще трябва да оставим украсяването на елхата за друг път, така че ако искате част 2, в което украсявам самата елха с лампички, с орнаменти, с всичко, тъкайте плюса. За сега ето го финалния резултат. Това беше от мен за днес. Бай! Здравейте и добре дошли в част 2. Днес ще си декорираме елхата. Първото нещо, което ще направя, за да направя елхата ми да изглежда по-висока, ще взема коледния кашон и ще го покрия с едно зелено одяло. След което ще взема елхата, сложа елхата върху самата кутия. Тя може би е на една мисъчина с мен. Време да я украсим. Орнаментите ми са бели и златни. И също така взехме нови лампички. Време за лампички. И за последно, звездата. Не съм я забравила спокойно. Ради си живота. Време да я светнем. Готови ли сте? 3, 2, 1. Стига! Колко е хубава! Не мислех, че ще са толкова златни тези светлинки. Мислех си, че ще са по-студени, а те са супер топлички, човек. Много е яко. Обожавам я. Thanks for watching. Bye!